Македония. Има Рима тук в заглавието. Не е южна, защото сега, нали, тя се казва северна. Македония не е южна, но нужна. На кого е нужна, вече може да определи всяко дете в България, защото стана ясно кой лобира за това ветото върху началото на преговорите за ЕС от страна на България да падне колкото може по-бързо. Напоследък вече излезе информация, че Жозеп Борел, който е баш бакан в Европейския съюз, направо заявил, че ще се окаже натиск върху България. Така, директно така е казал. Другите го казват с половин уста или пък когато разговарят с български държавници от управлението, от властта, им го казват така на 4 очи. Вие какво правите с тази Македония? Я стига с това вето. Я го сваляйте. От наша страна вероятно се чуват мрънкания от типа, знаете ли, там у нас веднага чакат това разни партии, народа не иска, хората не искат, 80% са против. Кой ти гледа народа, отговаря евробонзата, еврочиновника, който стои срещу него? Никакъв народ. Вие от кога се слушате това? Какво казва и какво мисли народа? От кога е важно за вас? Казват наставниците. И сега няма как, ще ви пусна пак кратка част от интервюто на наставничката на българските управляващи. Уважаемата посланичка на Съединените американски щати, една горда американка от кюрдски произход, както тя самата се определя. Херо Мустафа. Бих казала, че диалогът е важен. А това, което не е полезно, е ако и двете страни поставят ултиматуми или използват негативна риторика. Както и ако политиците от двете страни гледат на това само като на конфликт, спомагащ за собствената им популярност. Така, чухте ли добре? Ако трябва, мога да го повторя, но аз ще го повторя, цитирайки американската посланичка, която дава трогателно интервю. Защо е трогателно? Защото разказа как израснала в живота с мили спомени, семейни и прочее. Но по отношение на Македония, тя каза много ясно, не е добре, когато и двете страни поставят ултиматуми. Двете страни поставят ултиматуми. Какви са ултиматумите, които поставя България? Питам. И защо водещата, в случая беше, ако не се лъжа, Цънцарова, може и да бъркам, но след тая няма значение. Сега ще видим, ще ми кажат колегите, коя взима това вълнуващо интервю, коя е псевдожурналистка. Тя въобще не се обажда да каже, извинете, госпожо посланик, ваше превъзходителство. Сега ми казват колегите, че това е Деси Банова, новата съпруга на бившия премиер Плевнелиев. Тук президентът Плевнелиев, Десислава Банова взима това интервю и само по себе си това съчетание просто то не е вълнуващо. То е взривяващо. То е просто запалително. То е умопомрачително. Съпругата на бившия български президент взима интервю от американската посланичка. Деси Банова въобще не си отвори устенцата, за да пита госпожо посланик, ваше превъзходителство, какви ултиматуми? Как двете страни? Защо ги поставяте на една дъска? На едно ниво двете страни. Да не се ползва език на омразата. Кой ползва език на омразата? Скопие, естествено. Скопие го ползва от години. Практикува го. Даже последните месеци, откакто Киро Петков е на власт и направи самолетна линия София-Скопие, или помогна да се направи, езика на омразата от страна на Скопие не само се усили, той просто започна да бумти. Започна на много по-високи децибели да се изговаря омразата от страна на Скопие. Стават все по-нагли и все по-агресивни. И това се вижда, това няма нужда от доказателства, защото го виждаме и разбираме всеки ден.
И въпреки съпротивата на отделни организации у нас за това, че националният интерес се предава по този начин, че има някаква тайна оговорка, която Кирил Петков е направил, че той е обещал вече да свали ветото, въпреки това американската посланичка манипулира тези, които я гледат по Нова телевизия, като казва, че двете страни поставят ултиматуми, двете страни поддържат език на омразата и това не било хубаво, трябвало да се промени. Няма изобщо тук и намек, няма даже дори една думичка за това, че Скопие краде българската история, че преправя историята като цяло изобщо, че в учебниците българите са с невероятно обидни квалификации представени, че непрекъснато се преправят цели културни пластове и това не е маловажно или без значение, защото си било някаква част от историята. Не, това е част от нашата културна и духовна същност българска. И ако това се преправи, то утре може да се каже, че изобщо не е имало България. Дошла някаква орда и се е заселила в пределите на най-стария народ на планетата, македонския. И това ще се чуе утре. Ако Македония стане член на Евросъюза, без да коригира своя език на омразата, без да изчисти учебниците, без да спре преследването и малтретирането на българи, хора, които имат българско самосъзнание, но не в качество на малцинство, както се подготвят да го направят по по-дълъг начин, защото това означава утре да се каже, да, има там някакви стотина хиляди българи, но има гагаузы, има власи, има цигани, евреи, арменци, всякакви други, гърци и прочее, сърби и малко българи. Ние сме многонационална държава, така ще кажат утре македонските управници, с което ще бъде вече фиксирано в Конституцията им. Затова това не трябва да се прави. Аз виждам как се подхлъзват по тази парзалка някои наши държавници и тези управляващите най-вече в днешния момент. Да се сложило, даже чух и президента да се хваща на тая върица, да се сложило в Конституцията на Македония текст за българско мнозинство, на което наглите от Скопие управници отговориха, тогава и в българската да пише за македонско малцинство. Българската конституция не позволява това, но никой не опонира. Така че, както виждате отново, наставничката, американската посланичка, дава тон за това как от двете страни някакси има условия, има ултиматуми и това е много лошо. Как да не го повтарят тук разни коментатори, и то много чести, много гъсти в присъствието си, във всички студия на трите телевизии, BTV, Нова и БНТ, те повтарят същото. Някои от тях, не всички, но някои, като казват, че вече стига сме се заяждали за това, дай да видим там, дай всички да сме в Евросъюз, за това е много хубаво. И нека да видим сега, като казвам за такива храненици на софрата на американските служби, да ви покажа една такава храненичка, но нека да видим нейното присъствие днес, в днешния ден. Я записах, даже с телефона си, какво да правя, като съм... Не мога да пропусна такъв момент. При Георги Любенов сутринта в сутрешния блок бяха гости Елена Поп-Тодорова и Боян Чуков. Една от темите беше Македония, една от темите, и нека да видим колко нервно, бих казал истерично реагира Елена Поп-Тодорова на това, че България бави още ветото. Защо го бави това вето? Тоест не го сваля, бави свалянето на ветото. Нека да видим този кратък отказ. Тогава
нали, до някъде... Това е. Много вярно изречение. Точно там е заровено кучето. Успяхме да извадим от академичния спор, да го фърлим на улицата, както казах преди малко. И сега вече се бият политиците, което е огромна грешка. Повярвайте, това ще носи щети много за напред. И понеже говорим за условия за почване на преговори, ами какво да правим сега, като няма държава, членка на Европейския съюз, която да е казала Македония не е изпълнила условията за отваряне на преговори? Има ли такава? Кажете я. Коя е тази една държава, член на Европейския съюз, която е казала Македония не е изпълнила условията и нямат право да иска начало на преговори? Моля, отговор кратък на този въпрос. България. Това е. Дойдохме си на думата. Видяхте какво поведение, уважаеми зрители, драги българи. Това е нашия бивш посланик в Щатите, дългогодишен. Това е човек, между другото, тя много преди да бъде посланик в Щатите, беше преводачка на Тодор Живков. Женена за ченге от Държавна сигурност. От 6-то управление. След което се префункционира много бързо и стана евроатлантичка. В момента е заместник, председател на така наречения Атлантически клуб, който клуб нанася само морални и материални щети на България и чието председател Паси преди броени седмици в същото студио беше казал, че трябва да се повдигат наказателни обвинения по член Еди Койси от наказателния кодекс, даже беше го извадил в рамка, срещу тези, които говорят обратното на западната пропаганда, т.е. които представят друга гледна точка за ситуацията в Украйна. Не трябвало да има друга гледна точка. Пускахме части от това предаване, коментирал съм го. Това е неговата заместничка, Елена Поп-Тодорова. Тя стана също, нашумява също с един скандален случай. Бяха хванали да краде някакво кремче на едно летище. Но, да кажем, има такава болест, клептомания, не знам, вероятно се лекува. Но каква е болестта, чието симптоми видяхте сега? Това размахване на пръст. Тази истерия срещу един човек, който съвсем спокойно, аналитично, аргументирано, впрочем, Боян Чуков е сериозен познавач на геополитиката, стои срещу нея и нито я прекъсва, тя непрекъснато прекъсваше и се държеше като че ли нещо с някакви стимулиращи вещества е предозирала тая сутрин. Въпросът е обаче какво казва. Има ли страна в Евросъюза, която да казва, че Македония не си изпълнява условията? И Боян Чуков спокойно отговори, да, България. Тя започна да подскача, все едно е казал някаква смешка, някаква шега, защото за нея България е смешка. Много отдавна. Такива като нея се продават и стават от преводач на Тодор Живков. Представете ли си, онова време да си преводач на Тодор Живков означава да си висша степен номенклатура, проучена от всякъде и проверена от всякъде, верен на режима човек. Да станеш посланик и най-първо протеже на щатите, т.е. на Държавен департамент, на щатските служби, това е сериозен обрат. И може би с този обрат, това не всеки може да го понесе лесно. Такова преобръщане. Може би това обяснява истеричното поведение, размахването на пръст. Този патос, те искри в очите. Това поведение, което аз не го виждам за нормално, не мога да го определя. Има специалисти, които могат да се произнесат, но това, което видяхме, не беше нормално. Това, което каза обаче, беше продължение на линията на посланичката на САЩ. Никой не обръща внимание на условията, никой не трябва да... Никой не казва, че те не изпълняват, Скопие не изпълняват условията си. И когато Чуков и каза България, казва, България, какво значи България? За Елена Поп-Тодорова България не значи нищо. И тя го доказва с следващата си фраза, която може би изпусна, защото в това превъзбудено състояние, аз знам дали си контролира добре изказванията. Нека да я видим, за да продължа коментара. За спазване на това, което е гласувано в Народното събрание. Или няма партия, която ще промени в този момент позицията си и след това ще се яви на изборите, където това ще бъде катастрофално за нея.
За да не говорим, че тези повечето партии, нали, националния интерес като дефиниция, чисто теоретично, означава, че колкото повече от населението стои на една позиция, толкова то е по-плътно до националния интерес. И сега не може една партия, която има относително много малко хора, които са гласували за нея, тя да обясни какво е националният интерес на това огромно количество българи, които стоят на другата позиция. Това не е демократично, най-малкото. Заклела съм се да не използвам термина национален интерес. Такава банална злоупотреба. Ама така се изхъби. Това го подрицаме така по килима. Така че това въобще няма да ми излезе на мен от устата. Какво е това национален интерес? Каква баналност? Елена Поптодорова влачи националния интерес по килима. За нея той е парцал, с който може да минеш по пода. Това е националният интерес за такива, като тази персона, която от висша комунистическа номенклатура, при Тодор Живков, се превърна в висша американска, няма да използвам обидни думи, в американско протеже, използвано в такива случаи за промивка на мозъците на българите, които трябва да убедят българите, че Русия спря газа, че Македония трябва да бъде свалено ветото, защото така го иска САЩ, че трябва да се добива шистов газ у нас. Тук в този разговор не стана дума, но ако я питате и това ще каже. И всичко останало, че трябва да станем постоянна военна база на щатите и тук фронта срещу Русия да бъде най-укрепен, което ни прави, разбира се, и мишена от страна на Русия. Всичко това Елена ще го каже само да натиснете копчето. И ще размахва и пръстче и искрите от очите ще хвърчат, защото когато си се продал, когато си обърнал всичко в себе си от комунистическа номенклатура, си станал американско протеже и служител на американските служби, то тогава колизията е голяма. Аз разбирам нейното поведение, разбирам го, но не го одобрявам. Не одобрявам също така тази склонност, този напън, тази непрекъсната последователност, с която в телевизията на българската национална телевизия, която се издържа за хиляден път, го казвам, с нашите пари, с парите на данъкоплатците, има 70-80 към 80 милиона бюджет всяка година, да се канят подобни служители на чужди интереси, които като чуят името в България се смеят, цяло са чули шега и които, когато стане дума за национален интерес, измитат пода с него. Толкова за преобразилата се персона Елена Поптодорова. Не знам какво стана с кремчето, дето го открадна, върнали го, платили го, не е ясно, историята мълчи. Но, за да завърша темата за Македония, ще ви покажа една невероятна картина от стария български град Щип. Там има избори за кмет. И вижте какъв кандидат за кмет се е появил там, който се е кандидатирал най-сериозно, не е шега, и иска да стане кмет на Щип. Моля да го видим само и после ще коментирам. Така, това е, уважаеми българи, кандидата за кмет на Щип. Тъй като Щип е стар български град, както казах, Мария Цънцарова е водеща в BTV. Аз съм се спирал на нейния непрофесионализъм няколко пъти. Видях се сега с каква радост, с какъв възторг обяви тази кандидатура на кандидата от Нигерия, който не можах да разбера от колко време живее в Македония. Така, някои думи ги казва, но моят съвет към Цънцарова е да покани господин Симон до година имаме кметски избори у нас. Да го покани за кмет на София, че Данчето Фандъкова се измори милата и вече е време за смяна, за промяна. Време е за промяна. Каква по-хубава промяна
от един нигериец, който да стане кмет на София. Нека да мислим по този въпрос и нека да се замислят и в BTV, и в ЦРУ, в Нова телевизия, а и в БНТ, защото там пък предстои смяна на генералния директор. Може да... То всъщност Симон може да кандидатства и за шеф на БНТ, между другото, този същия нигериец. Но всичко това може да стане само при една мощна инициатива, така както BTV правят такива инициативи за събиране на капачки, за почистване на горски пътеки и прочее. Много хубави, трогателни инициативи. Мисля, че една такава би отивала на BTV, на Нова и на БНТ. Симон от Нигерия да кандидатства сега за шеф на БНТ, сега юни месец е конкурса, а до година, ако не го одобрят за БНТ, до година за кмет на София. С това приключвам темата за Македония, защото аз мисля, че ако не някой друг, ако не друг, но то Симон от Нигерия, вероятно ще оправи контактите Скопия-София. И в него ми е надеждата, да ви кажа. В Симон ми е надеждата да се реши въпроса с Северна Македония, не Южна. Македония не е южна, но на САЩ много нужна.